става, хора? Днес продължавам поредицата ми. Разглеждам старите ми фиджети, които бяха на тавана. С вас. Сега бъркаме в турбата и да видим какво ще се падне. Дано да е нещо хубаво и яко. Охо, хванах нещо голямо. И огромен октопод. Ако сте гледали миналото ми видео, ще знаете, че аз с сестра ми тези много ги обичахме и ги наричаме отота. Това е огромния ото. И този ото даже си има история. Един път бяхме на море с едни наши приятели и този октопод струваше. На нас ни бяха дали май там 12 лева май. 10. 12. И този октопод струваше 15 лева по принцип. Но човека, продавача, реши да ни го намали на 12, защото нямахме достатъчно пари. И беше много миличко. Сега ще ви го покажа и него. Това е щастливия огромен ото. А пък, чакайте да го обърна. А пък това е сърдитият огромен ото. И също мога да си слагам ръката на него. Тоест него мога да го слагам на ръката ми. Оп. Чакай. Здравейте! Аз съм огромния сърдит ото. Това беше чао!